Родината ни за пореден път се превърна в притегателна дестинация за холивудския елит. Известната актриса и продуцент Сиси Пъркинсън пристигна в София не само за да участва в нов български филм, но и за да се докосне до древната легенда, свързана с нашите велики пълководци. След снимките по нейна молба, тя ще посети старите столици Плиска и Преслав. Пъркинсън няма търпение да пие вода от извора на победителите, за чиято магическа сила са чували дори в Холивуд. Според древна легенда, вълшебната вода давала кураж на Симеон Велики да разшири границите на България до 3 морета, както и да няма загубена битка. Преди да дойде, направих проучване за София. Тя има изключително богата история. Най-силно ме впечатли, че дома на Александър Велики също е бил на ваша територия. Колегите в Холивуд много завиждали на актрисата, че ще може да се докосне до българските автентични храни и напитки. Самата Сиси сподели, че е приключенски настроена и смята да се отдаде на силни усещания и дори ще преспи в свещена пещера. Сред посрещачите и на летището бе и Зара. Реалити принцесата ще има честа да работи с Пъркинсън. Участие в бъдещия филм ще вземат още Яна Кузова, Пламен Димов и звездата Диан Донков. Татяна Педърсън вече е направил подробен списък къде ще ме води и нямам търпение да разгледам забележителностите на страната ви. Чужденците по целия свят се впечатляват от богатството, красотата и възможностите, които предлага нашата родина. Вече е крайно време и ние да се гордеем с тях.